Това, което се случва е, че 20-25% от RDF горивото, което ще влезе в завода, ще излезе под формата на пепел. Като това означава приблизително 30 000 тона годишно пепел ще остава. Той изцяло екологичен проект. Има постоянно информационно табло, което всеки един гражданин ще може в реално време да наблюдава какво е количеството, което отделя при работа инсталацията. И най-важното нещо, което сме предвидели, то е факт и в момента в обществената поръчка е, че когато се изгражда инсталацията, ако има и най-малкото превишение за превишаване на нормите на отделяните емисии в атмосферата, инсталацията автоматично ще спира своята работа.